Здравейте, с въпроси, които пак сте изпратили на електронната ни поща, скъпи приятели. Стоян Василев се интересува от това дали в крайна сметка е имал случаи, при които след лека катастрофа между два болида и щети, в крайна сметка не толкова тежки, темпото, което е имал един от двата, е по-добро и това води ли до някакви промени в аеродинамиката за по-напред. Аеродинамични изменения в бъдеще. Значи, това е наистина много интересен въпрос, защото често пъти виждаме как автомобили с доста повредена форма, отчупени елементи от предното криво, от пода, от зоната на дифузьорите зад предните колела, постигат един добър резултат. И дали това след това може да даде на инженерите някаква идея за промени? Да, със сигурност може, но трябва да се спомене факта, че те реагират много адекватно тогава, когато по един или по друг начин колата, примерно, загуби тези така наречени аеродинамични точки на притискане. Или това са едни пунктове, с които се измерва точната сила на притискане към автомобила, и тогава, когато има някаква повреда, може да се коригира поведението на автомобила чрез други компоненти, чрез, примерно, работата на задвижващата система, чрез управлението на автомобила с различни други програми. Диференциала се използва по различен начин, за да могат гумите, примерно, да се разтоварят от едно евентуално несиметрично натоварване. Ако си спомняте състезанието в Бразилия през 2012 година, когато Себастиан Фетел спечели над преварата, това беше, може би, най-яркият пример за това как в Red Bull реагираха и една повредена кола след удара му с Бруно Сена успяха да докарат до финал, и то в позиция, която осигури титлата на Себастиан. Така че има начини, с които тези повреди се компенсират, и каквото и да си говорим, да, всеки аеродинамичен елемент във Формула 1 има своето значение, но в хода на самите битки, особено тогава, когато условията не са идеални, са примерно изсъхваща писта или ниски температури или нещо подобно, пилота е този, който играе ключова роля. А дали от тук насетне вече отбора може да направи някакви изводи за това как да промени конфигурацията на колата, за да стане тя по-бърза без някакви компоненти, примерно, да, това също може да се използва, макар че, честно казано, аз нямам информация нещо подобно да се е случвало. Примерно да кажат, ами ето, тук в хода на това състезание те му отчупиха дефлекторите, дайте да ги махнем, нали, за следващото състезание, защото ще сме с по-ниско челно съпротивление. Тук те е вихри, така или иначе, примерно, ги отвеждаме с някакви други елементи, но по принцип това е възможно. Но пак казвам, аз честно казано не знам да има точно такъв случай. Прави се анализ на всяка една подобна ситуация, вижда се как точно, примерно, дупка в пода е оказвала влияние върху представянето на автомобила, и след това би могло да се промени нещо, но това поне може да остане и някаква тайна. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.